трябва да дадете любов. Трябва да проумеете как работи самата система. Трябва да проумеете, че нямате врагове, нямате неприятели. Трябва да се стараете да изпълните това, което усещате, че вашата душа желае, защото това е вашия път. Това, което желае душата ви, е начертания ви път, през който вие трябва да преминете. И колкото повече вие саботирате тези желания, толкова повече вие се вплитате в системата, в която не искате да живеете. Абсолютно всяко едно събитие и всеки един човек е просто пионка в самата система. Затова не трябва да се сърдим на хората, не трябва да мразим хората, не трябва да отричаме събитията, а трябва да ги приемаме, защото приемането е нашия път в 5D реалността. Няма как да навлезе човек с енергиен товар. Така че започнете и давайте любов. Давайте любов на всичко. Това ви е последния изпит, за да вие напуснете системата, за да вие отидете там, където трябва да бъдете. Просто трябва да приемате. Затова приемайте. Приемайте всяко едно слово, приемайте всяко едно събитие. Не се чудете кой, как и защо. Просто приемайте събитията, приемайте словата. Те не са против вас. Просто това е модела, по който работи системата и щом вие желаете да напуснете тази система, която ви наранява, която ви огорчава, тогава просто приемете системата, защото неприемането на системата ви задържа